Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на българския производител на кухненска мивка FAT. Това е полимерна кухненска мивка, състояща се само от едно корито. Моделът е с размери 51 на 60 като габарит. Моделът се произвежда във всички цветове, предлагани от FAT, като при тях делението е на две основни групи. Цветовете се разделят на полимер мрамор и граниксит. Цветът на настоящия модел е граниксит. Конкретният номер е 259. Той е сив с отблясъци в него. Светлината не е достатъчно подходяща, за да забележите точния цвят, но ще добиете достатъчно добра представа, надявам се. Доста голямо и функционално корито. Същото корито се предлага и във вариант с отседник, съответно ляв или десен. Ще може да видите и вътрешната дълбочина на коритото. Доста сериозно, почти 22 см. Това е една от най-дълбоките мивки. По принцип FAT правят, може да се каже, най-дълбоките корита. Сифонът е с възможност за избор на FI60 или FI90. Обикновено препоръчваме на клиентите сифонът да бъде на FI90, тъй като има доста по-голям дебит, а в същото време е съвместим и с всички модели кухненски мелачки. Също така може да се избира и дали да има и къде да бъде отворът за смесителя. Виждате, в случая е поставен, като се застане с лице към умивалника в десния край. Могат да бъдат разпробити и два отвора при желание, съответно и за дозатор за течен сапун. Удобен, хубав умивалник, побиращ много кухненска посуда. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.